Der bulgarische Verteidigungsminister Stojanov teilte mit, dass es endlich an der Zeit sei, Verhandlungen aufzunehmen und einen gerechten Frieden anzustreben. Общо взето това, което виждате, това ще бъде целият политически кабинет. Не смятаме да имаме повече заместник-министри. Войната в Украйна няма да бъде решена на бойното поле. Виждаме една позиционна война и колкото и въоръжение да се трупа, единствено, което се получава е загуба на човешки животи. Време е да се седне на масата на преговори. Време е да се търси справедлив мир, който справедлив мир трябва да бъде определен от двете страни, които участват в конфликта. Разбира се, ролята на Европейския съюз е изключително важна. Трудно би се отдала тази роля да бъде роля на медиатор, поради простата причина, че така или иначе Европейския съюз е подпомагал Украйна в нейните усилия в тази война. На Украйна трябват повече хора, а не повече въоръжение. Тя има достатъчно много въоръжение от нашия екип. Така че ние не предвиждаме предоставянето на повече въоръжение на украинската армия. Да, има ги на хартия с всичките реквизити, които са необходими. Was meint ihr? Werden die Worte des bulgarischen Verteidigungsministers in Westeuropa Gehör finden? Schreibt uns eure Meinung in die Kommentare.